пък Виж как добре се знам там. ама още малко които близко. Няма тук сцената по-добре тук. Може да се Колко малко на мотор, бе. Един зъб на мотор. Има въртящ момент добър. има, да. Готва, бе, готва. Трябва да я разбера. Патрол хорява. Патрола, ма... Смешен много е патрола. За мен е патрол, викат, че ви от Тойота, бе. Патрол, бе. Хорява много. Сигурен ли? Да, бе, да, бе. 2008. Абе, то се чуе, че е това, ама вътре казва, че е такова. Че било Тойота, па не знам и аз какво. Какво значи вътре? Не знам табло, нещо, не знам него къде Ама не, табло. Аз не ги слушам тези работи, това не ме табло, мой има Марина да имам. Да. Май може и да немаш. Само часовник да имаш. Да. Докторе! Била на един кар. На патрол. Да, бе, аз това няма. Оп, браво.